Поздравления, Светославе! Първо участие, първа купа. Да кажеш две думи за турнира, за мачовете. Нямаше общо взето голяма конкуренция. Да. За съжаление, доста от фаворитите в шампионата не взеха участие. Да, регламентът предполага, че ще дойдат доста хора, които са състезавали преди 2005 година, какъвто съм и аз съм се отказал 2003 на 17 години, тогава са минали 13 и всъщност очаквах наистина повече бивши състезатели да се появят. За съжаление, групата от хора като мен, бивши състезатели, са поели или по пътя на треньорската кариера, или са прекратили със спорта, за съжаление. Но сметка на това има доста добри любители, които, макар и не в състезателни си период, има доста сериозно любителско ниво, което предполага много трудни мачове за хора като мен, които са спрели отдавна да играят. Тоест малко невнимание доста често е водило до загуби. В тая връзка, понеже виждаме ни хубави награди, обявявам, че връзка с това, че чух някои спекулации от типа на че съм дошъл да спечеля награден фонд или предоставените бонуси, заявявам, че предоставям и двете си награди, купата си задържа за спомен, на спонсорите от Баблат да преценят на кого ги предоставят. Надявам се с двама перспективни състезатели, момче и момиче и юноши. Аз съм бил много малък, когато съм получил първите си безплатни маратонки и тениски. И мисля, че малко по-късно, ако мога се вика си ги купя сам, да ме върна този жест, така бих прекратил всяка спекулация по моя адрес и да играя за удоволствие. Формата на турнирите е изключително подходящ за семейни хора като мен, т.е. един по-късен, по-вечерен формат и идваме да играем за да срещнем равностойни противници. Става една хубава игра, а наградният фонд е едно допълнение, което много често, както и в този случай, не е задължително. Все пак някой направи ли ти впечатление от твоите опоненти, като игра, като борбеност? Значи, когато техниката или спортно-техническите качества са на заден план, се появява борбеността и виждам всъщност доста това, което казах, хора, които професионално не се занимавали. Аз всъщност съм се занимавал професионално, не съм си валил парите с тенис, но които са започнали един по-късен етап в живота си да играят тенис, които са достигнали на много високо ниво, както финалиста, така и четвъртфиналиста показаха един много висок стандарт на тенис, така че да продължават същия дух и съм сигурен, че някой ден може би и ще се окажа в ролята на губеща. Поздравления още веднъж. Браво! Светомире, заповядай тук две думи да кажеш и ти. Ами, какво да кажа, твърде силен. Твърде си. Освен, че е левичар, което нямаше кой знае какво значение в интерес, освен, че не може да му връщам сервизите. Все пак и това е полезен опит. Полезен опит е, според мен силно са най-силният човек, който аз поне съм играл. Дори фаворитите, които ги нямаше, предполагам, че визираше и това не мисля, че... Мисля, силно ще е много по-спорно, но определено човек е твърде висока класа за мен, поне за те, които бяха на този турнир. То се вижда по резултатите. Изравних резултата на Никос, успях да изтръгна 2 гейма на всеки сет, което дори не го очаквах. Така че... Добре. Аз като пълен аматьор съм окей. Поздравления още веднъж.